$227. По-много, да. Значи очакват да има. Виж, при мене бе отдавна къде си предаването на 10 55 по 55 казино, 220 оферта 228 точки на полувреме. Беше мудно вървеш, изведнъж наваксаха, така може да направи на 12 минути 70 точки. Да. Айде, че си напълно да си легам. Не, аз че легам тук. О, добре, извинявам, забравих. Аз на тати лека, да. Това ми обеща. Кажете. Да. Да, да. Не, не. Къде ти спиш с тази хърка? Не тук че си. Донеси ми шафите или това. Чак другите хъркат. Кажете. Къде да спи. И нови две точки на сметката на центъра на Майами, един от
Хвърли се на там, папа. Хвърли се на дедо местото, тук това да е твоята. Ти плътно ли до него, че спиш? Да. Аз се не бе плътно до теб. Дори не го мисля. Два дена ми неща. Щом спечелиш полица, може да пратиш малките хора на майната им. Искала си, ще внесем. Извинявай, скъпа. нещо. Не отговори на обажданията ми. Да, бях заека. Работих извън града. Да, скандалът с сенатор Сенс. Спокойно, не съм казала. Освен това имам по-добра история. За Харисън Хил. Стига. Запознахме се с него. Наистина. Отговаряше на въпроси и аз му описах, че това е страхотно. Погали члена на мъж и е твоя и една нощ. Погали е и е твоя. Така станахме приятели онлайн, но знам, че ме харесва. Затова реших да дойда в Ню Йорк и да се сблъскам с него. Знаех за благотворителното събитие, отидох при него и му казах: Харисън, аз съм бързата. Ще се ядоса. Вместо това се възбуди. Хареса му нахалството ми. Каза да се навъртам наоколо. След
няколко часа се чукахме в БМВ-то и в хотелската му стая. Пръстник. Какво стана с Чък? Много се карахме. Върнах се в Фили и Хил започна да ми пише. Липсвала съм му. На практика ме молеше да се премести тук. Започнах да търся апартамент и исках да му кажа. Бях много развълнувана, но успях да се свържа с него. Изпратихме милиони мейли, а той просто му отреза. Не знае какво мога да му направя. Аз се речам, че те своите кости ще те делени годи пакер са кадили не буде. Жена също се чая. Са съществували. Те се връщат и се следват. Какво би сторил Хил, ако Чейн открие името му? Му също ще се заинтересува. Вземи ги, чети ги, защото съм на път да звънна на звънеца. Поздрави майка си. Ето ги пева на яска и само. Кена ги яска. Знам къде живее Хил. Видях лъскавата му жена. Не знае какво мога да му направя. За Дейвид Шейн, нека тази статия ти донесе всички награди и не забравяй за малките хора. Женските топаника растача, възмитки повечето топаника растача към всички. Агенция Харисън Хил. Искате ли да направите виртуален тур? Някъде до руки си е към малко. На това руки си. Менгари сланския се на горнище, долнище, това. Тати, дай да ти съблече малцука. О, и горнището си съблечи. Да си легнем. Той до тебе ще легне. Не, после ти да не искаш до тебе. Ай! Она помисли до нея, че легнеш. Она се сънува нещо, нали? Сънува, че сънуваш ли, Диана? И може да сънуваш нещо ти. За малко. Ако сънуваш нещо за малко, кажи. Дагаш тук. Дагаш тук. Ама виж долу с Барселоната. Ще купим сега на синове един хубав комплект. Барселона. Шапка. Си виде комплектите от Турция. Не па. Утре, айде, че го снимаме с подаръците. Ама ние те отдолу държи. Виж, Геро, не се обичаме с него. С теб. Кажи. Значи, катабло, дик. Iar dorim de spus? A ce ține tot va? Гледай, Диано, махни това, както си те малко по-натам. Да гледам филма.
Дали опаде у капачите на каркашата на пръски. Му ги спаш. Ще направя складичката. Сега ще... Какво? Ще малко. Ще малко, че си край. Но нема, но колко процента батерия имаш? Нямаш много, нали така? Но нема без това много батерия. Полицията ще открие кой го направи. Că tare să dă limul ține tu de ce. Aceeași ca că tăcăți din